Може ли изкуството да социализира? А как се развива талантът на децата със специални потребности? Ще ви покажем примера на 140-то училище Иван Богоров в София. То е иновативно, приоритет е обучението в различни професии в сферата на изкуството. Не се подценяват и задължителните предмети, а за учениците със специални нужди има изготвени индивидуални програми.